проект, който беше съвместно начинание между Софийския университет и Института по български език Камбан. Когато е бил замислен проекта, авторите са били водени от идеята да използват възможностите на компютърните технологии в една традиционна област, фундаментална област, каквато е познанието за езика, за да може по този начин да бъде ускорен процес за събиране и обработване на данни от писмените паметници от 10 до 18 век. От друга страна, проектът беше финансиран по оперативната програма Развитие на човешките ресурси, схема за подпомагане на развитието на млади учени. И тогава с ясното съзнание, че няма как да се изпълнят целите на оперативната програма, която са създаване на икономика, базирана на знанието, с инструменти от типа на командировки и семинари. Всъщност на целевата група от млади учени им бяха раздадени индивидуални задачи и сбора от тези индивидуални задачи създаде първо стандарт за електронно представяне на една част от културно-историческото ни наследство, български език и книжнината, създадено на него, и второ стандарт за електронна речникова статия от исторически речник. Доколкото, когато се говори за това, също трябва да е ясно, че съдържанието на средновековните ни паметници е абсолютно непроницаемо дори за съвременните носители на славянските езици. В един момент се реши да се прави такъв речник, като се дигитализират бутонния старобългарски речник, вече издаден от Института по български език, и се допълва с материали, които влизат в електронен диахронен корпус от средновековни и ранни новобългарски текстове. По тази причина беше дигитализиран старобългарския речник, тук само малко после ще ви покажа, беше дигитализиран този речник и всъщност се добихме с първия електронен старобългарски речник, изобщо съществуващ, на старобългарски език, който е първият книжовен славянски език. В хода на самия проект изготвихме стандарт за такъв исторически речник, който да представя историята на думите. От времето на първата им писмена поява до днес. И тогава решихме, че такъв речник трябва да има много широки хронологически граници от първата писмена поява на думите през 10 век до днес, да бъде неограничен, в смисъл да включва както книжовни паметници, така и некнижовни от типа на надписи, графити и така нататък. Второ, да може да бъде попълван във времето и на последно място да показва генетическата връзка между думите. По тази причина всъщност в корпуса, който се създаде, се включват освен ръкописи и приписки, надписи, грамоти, диалектни текстове и така нататък. Идеята беше, че всъщност за да се направи такъв речник ни трябва първо дигитализирания старобългарски речник на Института по български език, второ корпус от средновековни текстове и корпус от съвременни текстове. Секцията по компютърна лингвистика има последния корпус, затова ние де факто се насочихме към другите два корпуса. Първото условие, за да се изпълнят тези неща, беше да се създадат шрифтове по стандарта Unicode, тъй като в противен случай текстовете са нечетими де факто. В момента разполагаме с 3 такива шрифта. Изброени са този последния, първите два са за примерно най-старите паметници, последния е за новобългарски паметници. Към тях функционира и конвертор, като целта на конвертора е текстове, които вече са набрани, да не се пренабират отново в нови шрифтове, автоматично да се конвертират. След малко ще ви покажа всъщност как изглеждат и шрифтовете. Шрифтовете бяха изработени от господин Тодор Тодоров от Synthesis ЕОД. Дължим му огромна благодарност, тъй като той освен шрифта и конвертора създаде и втори конвертор, който успя да превърне старобългарския речник на Института по български език с неговите 11 000 речникови статии в структуриран XML документ, без да се загуби информацията оттам. И всъщност сега ще ви
Единият начин за търсене е през търсачка, другия начин е, например, в азбучен ред са думите и всъщност със самите им значения. Що се отнася до корпуса, сега ще ви покажем и корпуса. Така, тъй като сме в Търново, в Велико Търново, реших да ви покажа един текст, Бориловия синодик, набран по този начин, тъй като този паметник е всъщност правен по повод на събора срещу богомилите. Ето набрания текст. Въвеждането на текстове е максимално упростено и облегчено, като с различните нива на достъп се даде възможност да се осигури авторско право върху текстовете, тъй като част от текстовете до сега не са били издавани на хартиен носител. Има инструменти за коментиране на текстове, като контекстуални бележки, разночетения, приписки и така нататък. Ето, като те се отсветяват и като се кликне, се дава информация. Всъщност на екрана не се вижда, но първите два реда са червени, това отразява ръкописа, нали? Има възможност за червенослови, там където има червенослови в самия ръкопис. Изработено е към това програма за редактиране на речниковите статии. Тук не бих могла да ви покажа как точно се работи, защото не ми разрешава се още, защото съм щяла да щупя нещо, но просто ми пратиха. Всъщност, при активизирането на тази програма, това също е интерактивно, отдолу като подложка се явява статията от старобългарския речник и върху нея човек може да нанася, като по същия начин той може да създава и нови речникови статии, които ще се появят в последствие. Корпуса е придружен с една програма за анотиране, за морфологична анотация на текстове, която представлява възможност да се видят граматическите характеристики на думите ако се зареди, ще ви я покажа, която ни дава възможност да видим граматическите характеристики на думите в паметниците. Долу дава като подложка, това е оригиналната статия и след това ти позволява да го промениш. Това е схемата, по която се въвежда нов текст. По тези метаданни сме длъжни да въвеждаме хората, които слагаме. Половината от текстовете горе-долу са в корпуса има над 90 текста, около половината от тях всъщност са разчетени и са набрани от целевата група на проекта, които са хора на възраст около 30 години. Другата част са от утвърдени учени, техни научни ръководители, ето го и в по-голям вид как изглежда. Тук се показват контекстуалните бележки и червенословите. Така изглежда софтуера при редактиране на текста, след като се въведе. Ето я системата за редактиране на речникови статии. Съвсем накрая бих искала да кажа, че всъщност истинската работа по създаване на такъв
исторически речник те първа предстои и за тази цел е необходимо да се създадат връзки между корпуса и историческия речник, която да ни позволи да откриваме липсващите лексеми в речника, които ги има всъщност в корпуса. Но това е задача за един следващ проект. В момента разполагаме обаче с почти всички инструменти, които са ни необходими, за да се създаде такъв речник. Това, което нямаме, да си признаем, е търсачки в корпуса. И последно бих искала да кажа за какво извън създаването на исторически речник би могло да се използва информацията от корпуса, освен за създаването на други речници, диахронни, синхронни, тематични и така нататък, технологични, за исторически изследвания в областта на морфологията, фонетиката, лексикологията, етимологията и така нататък, за целите на университетското образование в бакалавърска, магистърска и докторска степен, като стара българска литература, средновековна история, компютърна и корпусна лингвистика и така нататък, за издателски, за подготвяне на електронни и хартиени издания на средновековни писмени паметници, речници, учебни помагала и разбира